Драстично поскъпване на билетите за междуселищните автобуси в област Бургас предвиждат от сектора. Към момента няма промяна в цените, но се очаква увеличение през следващите месеци заради поскъпването на горивата. От началото на 2020 година сме в условия на здравна криза. По административен ред има, всички знаем, ограничения наложени достатъчно, които се отразиха съществено при броя на пътуванията. Значи при нас имаме спад на пътуванията от порядъка на 40-60%. През последната година има значителен ръст на горивата. Направихме си справка тези дни във връзка с процедурата, която водим с общините. Горивото е скочило с 75% към момента сравнение с края на 2020 година. За една година и малко 75%. Увеличението ще бъде между 15 и 30% в зависимост от спецификата на всяко направление. Има по-силни линии, слънчев бряг, на север през лятото. Там евентуално ще има по-високо увеличение. Ако се стигне до увеличение, къде ще бъдат най-засегнати? Увеличаваме с по-голям процент цените на индивидуалните пътувания точно по такива направления, за които ви казахте. Но трябва да се има предвид, че това са и направления, където има най-много абонаментно обслужване. Това са дестинации, по които пътуват най-много редовно, всеки ден хора. Затова казах, че ние там ще задържим цената на картата. Абонаментното обслужване ще остане на същата стойност, но ще увеличим с по-голям процент индивидуалните пътувания, за да може включително да се възползваме от възможността в активния сезон от туристите да компенсираме малко. Макар че не е пазарен подхода ние да компенсираме загуби от едно място, печелейки на друго място. Превозвачът добави, че към този момент опасност от закриване на линии няма, тъй като се изпълняват договорите по обществени поръчки. Автобусните фирми настояват за помощ от държавата. Те са категорични, че ако нищо не се направи за подпомагане на сектора, по всяка вероятност ще се премине към стачни действия.